Лидерите от Г7 обсъждат на срещата си във френския град Биарит с горещите теми за търговската война и пожарите в Амазония, предава Франс Прес. Дискусиите имат важна цел да докажат ползата от този форум в контекста на огромните предизвикателства на планетата. Ръководителите от групата на Седемте ще се опитат да постигнат споразумения за спешни мерки за борба с пожарите в Амазония, но и за стимулиране на световната економика, отслабена от търговската война между Вашингтон и Пекин. Денят в неделя започна с многоочакваната първа среща на президента на Съединените щати Доналд Тръмп и новият британски премьер Борис Джонсън. Въпросът е дали двамата ръководители, прочути с провокативния си характер, ще се изправят заедно срещу останалите, както се опасяват пък лидерите от Европейския съюз. Това никак не е сигурно, въпреки че и двамата са привърженици на Брекзит. Но вчера Джонсън ни изрази съжаление заради значителните бариери, спъващи британския износ с Съединените щати. Той отправи призив Тръмп да ги премахне, за да могат двете страни да сключат споразумение за свободна търговия след излизането на Великобритания от Евросъюза. След тази закуска Тръмп и Джонсън ще се присъединят към Еммануел Макрон, Ангела Меркел, Шин Зуабе, Жозепе Конте и Джастин Трюдо, за да обсъдят световната сигурност и състоянието на економиката. През последните седмици се появиха обезпокоителни сигнали в Германия, Китай и Съединените щати, поражащи опасения от съществено отслабване на световната економика.